Здравейте хора! Аз съм Стефия Стабакова и вие днес отново сте в моят канал. Днес, както вече може би сте разбрали заглавието, ще играем на Drown City. Да. Има доста нови неща, които ще ви покажа. Само да кажа, че това вече е ново, вече няма ралита и така нататък. По-якото е, че няма ралита, защото на ралитата е изключително трудно да се спечели дракон или нещо от този род. С това е себе ужас. Да. И сме готови, събрали сме вече куче. Да. Всъщност си направих вече тези две яйца. Аз в това... как му беше името? В хетчингите си такова... Вече си го апдейтнах за 15 джема и вече мога да си изливам по две яйца едновременно, което е много яко. И да. Якото е също, че спечелих ето този дракон. Сега, ако не ми вярвате, ще покажа. Ето такъв, нали такава му е яйцето? Да. Ето. Аз винаги ги печеля, хора. Спечелих ето този. Пак от трейлерите. Аз не знам как му се ви... О, дигнал ми е ранг. Браво, бе. Мой. Епик. Чакайте само да видим... Да, бе, знам. Само искам да видя тук дали мога вече да... В смисъл да направя една крачка. Още малко. Имаме 20 дни и 14 часа, хора. Представи си колко е много това. А къде съм аз? Къде е другият ми дракончо? А, този. Той ще вървим с него, хора, сам. Да. О, домачета. Так. Още 330 ми трябва, хора. Още малко и съм на... Къде, бе? What the fuck? Ми не мога да му намеря, хора. Но ми става още 10 стъпки до финиша. Този още 5. Обаче ми трябва 900 или нещо. Аз никога не мога да събера 1000. Плюс това, хора, ако направя... ако пробвам да събера в смисъл 1000, ще тръгне така напред и гледайте, имам още 5 стъпки, а това е невъзможно. После ще ми дойде над 1000, после ще ми дойде 2000 и направо това е невъзможно. Трябва да събирам цял ден. Какво пък? Имам 20 дни все пак. Така че... ще го спечелим се някак. Тук този още ми се тренира. Вижте на коя аптака. Ето на тази. Идва едно торнадо. Ако чуя тук някакви стъпки, това е Рони. Мога да ми почнете. Това е Рони. Този също завършващия също беше от трейлерите. И него също го спечелих. Той също ми е дигнал ранг. И да. Само че да кажа, че от трейлерите пак ми се падна. Тоест, от ето това тук. Пак ми се паднаха такива... В смисъл, падна ми се още един орб. И да, тук ще сме вече на тауърменките. О, така. Тук да се биеш срещу... Мисля, че тук трябва да имаш ето този, за да получиш ето този. Не знам, не съм много сигурна. Обаче, хора, тук трябва да имаш един от драконите според мене, за да може да се биеш. Защото, гледайте, защото аз тук имам само Дрик Драгон, тук ми пише Дрик Драгон. А в същото време той ми е на 15 лева, което е много яко. Да. Те ми се влюват вече от, да кажем, 2 дни, вече ми са готови. И да, снимам какво се е получило. Вече няма рали.
Всъщност, айде да ходим да си видим куличката, защото те вече са готови. Още 3 части так. Сега елементите, които трябва да са включени са такова. Сега само някакъв звинче. Да. Значи, общо взето ето тези. И се таковат 3 части. Ето ви. 3 части. И хора, аз още трейлери, мисля да гледам още трейлери, за да ми се падат джемове, за да мога... Ще пробвам да видя дали ще ми спадат джемове. Сега ще ви кажа за тези, които не знаят какво ще ви се падне. Сега ще ви покажа как да разберете какво ще ви се падне. И да, след малко ще видите. Само нека сложи трейлерчето. И да. Сега. Нали вече тук имате да отваряте чест. И тук ви пише примерно 78 000 матки и така нататък. Тук ви пише джемове. Ако примерно ви се увеличат доматките без да сте отворили... хора, просто ще ви покажа. Ето това, вижте. Още не сме отворили честа и така вече, понеже разбирате какво ще ви спадне, когато примерно ви е на 78 000 доматки. Сега са ви 82 000. Опа, много съжалявам, изключи си. Сега ще си отворим. И така постепенно ви се увеличават без да сте отворили честа. И да, ето вижте, че ми се паднат голчи доматки. По това тук се разбира, да знаете, запомнете го от мен това. Това е един съвет от Теви. И днем скоро ще се нажимам с преклипчета на пауза. Рекламката свърши. И сега ще си дадем това. Не ми се увеличиха доматки. И джем, не знам какво ще ми спане, може би яйцето. Ако е така, ще го селна. Не! 50 кила. Как им беше името? Забрах името. Браво, пак е добре. Поне ми помогнаха с 50. Като е добре. Сега колко ми станаха? 130. Някъде още към 700 и нещо ми трябват. 772 ми трябват. Сега може да се получи... Не, всъщност не ми трябва толкова. Хора, не мога да преценя колко ми трябват. Всъщност аз не съм така толкова добра математичка. Такъв математик като останалите. Обаче от всички дракони, които имам сега до този момент, най-много ме кефи... Познайте кой... Най-много от всички дракони ме кефи... Най-много говоря. 10 000 от 10 000% ме кефи... Ето този дракон. Не знам защо, просто ме кефи. Това е един на звезди. Нормално по-точно. И ето тази Аптак Астрохита му е най-добра. И да, сега ще се бием с него. Извинявам се, пак си изключих телефон без искам. И да, пак ще се бием с Гоблин Драгона. Ръстито, да. И да, хора, вече сме тук да се бием. Да. Готово. Почваме се бием. Сега, срещу кой ми да кажем, на който спра да такова. Айде. Стига бе. Хора, просто ще видим кой. Уидърпист. Мисля, че земята му беше кепител, хора, не съм сигурна. Чакай с кое? Колко много му взе. Не му взе целия живот, обаче пак му взе доста. Пак Кенанбос. Обаче хора, този Дрик Драгона, като ми на 15 лева взима 1000... 10 000 и нещо живот. Не 1000 и нещо, да, 1000. 1000 и нещо живот взима. Дрик Драгона, да. Треба. Гледай само хора. Един дракон. Убих. Сигурно се. Аз имам Гоблин Драгона, бе мой. Какво си мислиш тук? Сега ще бием с Poison Ivy. Как, бе мой? Не трябваше да използвам Poison
Айви. О, защо използвах Poison Ivy? Аз не знаех, че му е нов ефект. Добре, ще пробвам с астрохичето, уж му е най-силно там. Така, да видим. Как бе мой? What the fuck, че не си добре. Добре, сега ще взема така, мой. Така че не се пресняй. Трябваше да му взема от самото начало. Не знам как го победих. Добре, сега сме тук. Ето този. Той има армадили от дран. О, доста малък кепител ми взе мой. А гледайте с колко кепител му взимам. Той никой няма да може да ми вземе такъв кепител по смъртно. Дори да на 20 лева. Не! Защо? Защо бе? Много съм тъпа. Не трябваше да го натискам. Няма нищо. Върна, че ще го победя, защото все пак съм стари си на тези дракони. И сега си мъртъв мой. Мъртъв си. Искам да ми вземеш капитал мой. Добре, айде. И ми нямаше друго какво да му взема, хора. Аре, стига, бе. Ще му взема тогава земя такъв. Може да му вземе доста. Взимам уик, what the fuck. Да, той се е чал. Сигурно Дъбъл Тера Драгона, знаете, че венчето му е кепитал. Да. Паче ще ползвам Астрохит. Защото е най-силната ми атака. Астрохит. Гледайте. Бам! И бам! Кепитал му сега. Да. Още една битка и ще се наложи да спре клипа, защото всъщност няма да се наложи да го спирам. Ще се побием още. В този Тера Драгон много е тъп. Как може някой да играе с Тера Драгон и Дабъл Тер и Дабъл Флейм Драгон? И Хамелион там нещо си дракон. Хамелион Драгон. Не се обиждайте тези, които играят. И съм сигурна, че има някои, които са те играят с Флейминг Рок Драгон и си им на 15 левел. Не се обиждайте, обаче не е правилно според мен да използвате, защото то така ще ви победи всеки. Буквално. Да, общо взето това беше всичко от моето клипче с Dragon City. Свършил съм задача от бингото. Браво. Да, очаквайте в следващия клип да се бия с този дракон, който сега ми се излюбва. Ще го тестваме да видим колко е силен, ще е very rare, което е... Пак става. И да, това беше клипчето от мен. Надявам се ви е харесало. Дайте лайк на моето видео. Абонирайте се за канала ми и да, до следващия клип.